говори нещо. Серика се навъни. Уникална. Нали, много браво. Не ми е скучно. Сега дойдоха интересните хора в оранжеви костюмчета. Чакай. Ау! Ето ги. Красиви са. От гуса тръгна всичко, нали? И всичко тръгна от гуса. По информация от служителите всичко тръгна от гуса. Да. Удивителна обстановка. Невероятно. Никога не съм виждала наводнение, което тръгва от гуса в Сердиката. И то от тавана на гуса. Да, от тавана на гуса. Чувстваме се като в Ниагара. Ето може да видите от тавана на гуса. Тавана на гуса го дава на Ето сериозно. в гуса червени костюмчета. И Това гъщите са са. местните версии на Аруин. И тук продължава Всички да се молим чувстват. водата да не стигне до те толкова ли са. Еми. Да, ще отиде KFC-то. Ще отида KFC-то със сигурност. Така ето в Палмер, значи там тече вода. Палмер всичко е загасено, както виждате. Да, както се вижда, Добре. Добре, не ми е скучно. тече вода от всякъде. Фуру е в голяма опасност. Да, като в стъклен дом е всъщност. Не знам кога има наводнение. Не е имало наводнение, нали подпалиха мола. Изпуснала съм. Ужас. И всъщност по-интересно е тук, че всички търкат, има някакви като кофи за булку. Да, и продължават да търкат, въпреки че не правят абсолютно нищо с това търкане. Не бе, събират вода. Абе, събират. Више, и от гуса изкача още от вода. гуса блика. От гуса блика.